Али Пацала, лайв започва, сцената гори. Жетоните падат, има е зад него. Темпото расте, няма спиране. Като се каже името, екрана замбръзва. Екранът свети, енергията расте. Лайв тече чисто, ритъма е готов, откри го. Алгоритъмът знае, стъпките са сигурни, пътят е отворен, мис маги. Различен стил, силно присъствие, думите текат, ритъмът се вдига. Всички погледи са към него, стила сам се показва. Валентина влиза като светлина на сцената. Един поглед стига, ритъмът се сменя. Платформата харесва тази енергия, елегантността става сила. Плейбой, Доди теже 33, стара школа, нов поток. Стилът говори, стойката е ясна. В лайв веднага се забелязва, миналото среща днес Памела. Една усмивка стига, залата оживява. Ритъмът умеква, темпото расте, публиката го усеща. Искреността се чува. Жеко! Силен вход, високо темпо, тежки думи, стабилна позиция. Силата се усеща в лайв, където стъпи, остава следа. Вилдън! Тиха, но въздействаща. Ритъмът тече балансирано, темпото е точно. Скритата сила излиза. Озлем! Има чувство във всеки ред, идва от сърцето, усеща се в лайв, настъпва тишина. Думите докосват отвътре, Ескобар, името тежи, атмосферата потъмнява. Ритъмът е твърд, стъпките ясни, платформата го записва. Щом влезе, всички внимават. Гюрсе! Силен финал! Темпото е пълно, лайв затваряно. Следа остава, потока продължава. Нощта е подписана.